No way. Брат, други ден ще отивам на дискотека, ти идваш ли с мен? Сега ли? Брат, трябва се извинявай, не мога тук да стоя много време, брат. Той време направо се сипва, човек. То пече слънце, пече облаци. Здравей, братле. Отидох до вас по мивката да си взема един хляб, брат. И какво купили си кисело мляко? Ага. Кисело мляко? Разбрах, брат, че просто последния път, в който бях на дискотека, не беше за мен. Затова сега ще се ориентирам към друга кариера. Не. Да. И това... Какво си? Това стъпката ли? Тихата стъпка. Последните момчета. Имаш ли една цигарка? Не, добре. Мерси, брат. No way. Той го удари мрежата с обувката. Ходом и кратко. Господине, ти иначе как прави?